Така, както споменах, близко 9 години живея в Банско, от които 6 съм бил в ролята на International Wellbeing Coach and Massage Therapist на луксозни круизни кораби. Учил съм в Лондон, изкарах допълнителен такъв интензивен тренинг за фитнес бизнес, йога инструктор, пилатес, стречинг и още общо взето около 10 течения, като повишение на квалификация, за да имам тази възможност да работя на 5-звездни круизни кораби по целия свят, и с което успешно се занимавах общо взето 6 години. И само в ваканционен период пак си идвах тук в Банско. Също работех като масажист по хотели и даже направих частно студио Чакравартин. Масаж студио Чакравартин, можете да го потърсите в Google и да научите повече какви услуги се предлагат.